Jerry. Град Славяно, имам желание да ви обърна внимание, ела ти по-назам, ако обичате. Джейлиния Сан от Португалия, 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500. Браво, бе, Булка! Браво! Компания.
Сега за Енчо, португалеца и за Мишко. За Бая Шар, за негото семейство, за Мишко, за съпругата му, за Енчо, за Тивака и Гинчо и за мама. Къде? Какво да бъде за вас? Къде? А, иска да подрави сина си Енгинчо с най-хубавия кючек. Тарабуката за малко, тарабука! Thank you.
учение, какво да бъде за вас? Преферно. За шведите ли съм казала? Преферно. Има 4 ферно в Турция. Мите, три ферно знае ли? Знае ми. Чека три ферно. Като не знае, давай да го пи. Ба, така. Ти чека три ферно. Чакай, човек. Чакай, чакай. Мене е лъса. Стоп, бе. Това сте, а? Аз още музиката не съм всичко. Я, дай ки чека. Чакай, в едно темпо. Thank you.
Слушай сега, по закон Божий започва от кръстника му майка. Това е единствения мойчо от Истанбул, Стамбул. Това е 400 лева за милите младоженци. На работа е, съжалявам много, обича си децата от сърце. Няма да даваш проба на никого. Така! Дайко! За Дайко от Стамбула, за цялото му семейство, един качек набързо! Чакай се! Давай, Гошка, запиши! Специално Османчо! И младоженците, семейството на Османчо, ваш чурбажията на сватбата, поздравява приятелици, които се намират в Португалия! Жанито! Сабрито! Данко! От Плевен кой е? Пай Трифон от Плевен, от Стара Загора, кой е? Всички приятели от Стара Загора, от Плевен, които се намират в Португалия и от Левски, поздрава от мъдожетите и от семейството на Османчо. За Алито, за Бай Али и за Тонито. Други има ли? За всички, ако сме изпустили някой да ни извинят, за всички без изключение. Дай един хубав кючек от България до Португалия, спирка в гара Софи. Продължаваш.
за цялото и семейство. И за Асито, Асито е тука. За Алешката и за Бати Ристер. И за Алешка. Може? Само на барабани е дамето. Само барабани, само барабани. Специално един кючек за семейството на Цоцата. А не Пенка? И за Бати Ристер. Avela da